презентация тази вечер. Очаквам наистина интересни презентации. Благодаря отново на всички вас, че сте тук. Но не се представяме ли, заповядай отпред. Отново благодаря на всички, че сте тук. Благодаря на домакина Acronis, че за втора година, втори път вече сме тук при тях. Мина една година от както бяхме тук за първи път с Cybersecurity Talks. Виждам хора още от тогава в публиката. Виждам нови лица, което всеки път ме радва. Това показва, че инициативата, идеята стига до все повече хора. И ме кара да се чувствам горд с това, че все повече хора започват да се занимават и да се интересуват от киберсигурност в страната. И вярвам, че това е правилният път за постигане на една по-чиста киберобстановка за по-добро интернет преживяване за всички нас. Както казах, 12-тия митъп е днес, една година по-късно, 364 дни, ако трябва да сме точни. Отбелязваме годишнията, първата. Съжалявам, малко съм развълнуван за това, но отбелязваме заедно, за което искрено пак благодаря, че сте тук с мен и с нас. Програмата накратко за днешния ден. След като кажа няколко встъпителни думи, ще поканя Пламен Тошев, менеджинг директор на Acronis, отново да каже няколко думи за вас и тази година и да ви приветства за добре дошли на събитието. След това имаме удоволствието Фьодор Колишов да представи Cybersecurity Researcher, да представи Configuration Asset Assessment Beyond CIS Benchmarks. Съжалявам. На английски ще е тази презентация. Вярвам, че ще е нещо, което е интересно и се заслужава да се чуе. В предварителната програма вмъкнах една отборна игра, за която като дойде момент ще ви разкажа и се надявам да се включите всички вие в нея, или поне 8 от вас, извинявам се, за 8 от вас е играта. Днес за целия ден съм предвидил кратки награди, малки награди, извинявам се, за всеки един от вас, който зададе въпрос към лекторите. Затова нямаме и Слидо канал, в който да задаваме онлайн въпросите, така че задавайте въпроси и ще получавате за тях малки награди. След отборната игра, за която ще разделим 2 отбора по 4 души, ще имаме и победител, надявам се, в края на играта, за които отбори също съм предвидил символични награди, все пак да може да отбележиме победителя. Ще имам удоволствието да презентира пред нас на български вече презентация Здравко Здравков, който е представител на общността на етичите на Hacker.BG, извинявам се, и той ще говори за Physical Penetration Testing. Една лично за мен е много интересна и дълго очаквана презентация. Ще видим по-технически неща, ще видим и с какво ще ни представи. Здравко е един от хората, които е мистика за мене, с какво се занимава и какво прави е енигма, но това, което ще покаже, вярвам, че ще го видите и ще е от първа ръка. И най-накрая има, разбира се, едно закриване и обявяване на резултатите от томболата. Забелязахте, че на влизане колегите ви помолиха да сканирате баркод за регистрация в въпросната томбола. Там има няколко флага, които трябва да съберете и да попълните. И вярвам, че няма да са сложни за намирането. Ако имате проблеми, има хинтове, които да ви подскажат и ще се радвам да споделите след тях мнение за инициативата, ако сте за първи, втори, трети път и без значение препоръки за бъдещи инициативи. Томболата ще разиграем накрая и след нея вече е най-интересната, не най-интересната ми, по-скоро една от най-значимите части на всяко на събитие, има нетворкинга, възможността да поговорим и да обмениме идеи и мнения, както всеки път го правим. Отново пред вас, който не е успял да сканира кода, заповядайте. На масата отстрани също го има, така че да може да участва в анкетата и да участва в томболата. Наградите са символични, по сметка на това са от сърце и са ексклузивни.
Discord канала, отново този път баркода работи, за разлика от предишните пъти, особено от март месец. Discord канала на Киберклуба, където е и място, онлайн място, където може да продължите дискусиите от нетворкинг частта. Заповядайте, влезте. Ще се радвам и там да повдигнем интересни дискусии и теми, които да дискутираме. Така че в общи линии това е. Видяхте какво ни очаква тази вечер и мисля да не губя повече време и да поканя Пламен Тошев на сцената да разкаже и да ви приветства за добре дошли. Да разкаже няколко думи за Acronis отново. Мерси, Павка. Здравейте отново. Както Павката каза, една година по-късно, изключително съм радостен, че отново имаме възможност в нашия офис да организираме това събитие. Виждам, че и Павел беше развълнуван. Това е чудесно, още от първия рожден ден да е така развълнуван. Моите деца на една годинка не бяха толкова развълнувани, не разбираха какво се случва, така че чудесно е, че нещата наистина върват добре и се създава наистина едно комюнити в България най-накрая, което така да споделя идеи и мнения, виждания за киберсигурността като цяло. И изключително много се радвам. Аз за Acronis всъщност няма да ви разказвам 10 минути, мисля, че толкова беше отделил по програма. Предполагам, всеки от вас може да погледне за компанията, какво представлява. Занимаваме се с киберзащита, която включва в себе си и киберсигурност и някои други неща. В България, тук този ни офиса имаме около 600 човека, така че всеки от вас, който се интересува, разбира се, има доста хора, предполагам и познати колеги, които са работили или работят в момента за нас. Още веднъж честит рожден ден на практика на това комюнити и се надявам до година най-късно отново да се видим пак в нашия офис. Слагаме щампа обещано следващия път по това време, до година, отново тук. Използвам възможността да ви покажа фризбитата, които съм приготвил за тези от вас, които зададат въпрос, така че заповядайте, престрашете се. Просто вдигнете ръка и ще дойда при вас да донеса микрофон, за да може по-добре да се чуете и да остане и на записа вашия въпрос. И да не губим време. Welcome on stage, please, Фьодор. Следващият презентатор, the next presenter is Фьодор from Acronis, and he is going to present us configuration assessment beyond these benchmarks. You're welcome. Okay, thank you. Hi, guys. So, and before we start, I have a question to all of you. Please raise your hands who have ever worked with configuration assessment and the corresponding checks. I see your hands. Okay, good. So, guys, for all of us who have never worked with this cybersecurity domain, I can briefly share some basics. So when we need to keep our infrastructure, especially a very big one, in secure conditions, we need to think not only about vulnerability assessment, not only how to patch our software in time and so on. We also need to track and keep operating system settings, application settings, and so on in secure state. That's why the first purpose of configuration assessment and the corresponding checks and settings and the whole process is to make your systems more secure. And the second is that configuration assessment is very tightly related to some GRC stuff and the well-known buzzwords like PCI DSS, ICO 27000, GDPR, HIPAA, and so on. So, anyway, we need to somehow monitor and do something with all found in compliance settings of our big infrastructures. When we need to
monitor all settings for our machines, network devices, and so on. We need to cover everything that is installed and present in our infrastructures. So it includes operating systems, various network devices and appliances, also very complex software like databases, web servers, application servers, and so on. And of course, desktop applications if we also care about our users. So it also includes office suites and browsers. And all in all, what technically we should monitor? Several things like password settings, like object permissions, just for example, to different files and various directories, settings of our firewall, at least its basic settings and policies. And all this stuff really helps us to keep our infrastructure secure. And for those of you who have never dealt with it, maybe the main question first is where should we get this list of settings, of recommendations and so on. And the most known resource and organization who develops this kind of security content is the Center for Internet Security, or abbreviated CIS. So this organization is the most known, and everyone who have ever worked with it has heard about this. So these guys provide a very big amount of configuration checks for almost all known and widely used operating systems, applications, network devices, and so on. And every set of checks or recommendations for even one operating system typically contains hundreds of checks. So if we consider only one endpoint, just for example, Windows Server or Linux Server, it may contain, it may be a target of 400 or 500 or even more checks. The most part of them will be applicable to operating system, like passwords, like permissions to files and directories, and others obviously will be applied to the server software, like databases, just for example, MS SQL or Postgres or MySQL, and something else. So, if we want to work with CIS checks and its content, what can we say about this? What's good? As CIS recommendations of secure configurations are really huge, so they can be considered as a very good reference that describes almost all aspects of security checks. And moreover, if you want to communicate with other security or even IT specialists, most chances are that they know about CIS, and you don't need to explain them explicitly who are these guys and what are they doing. But there are several disadvantages that really prevent you from dealing with CIS when it turns to work with big infrastructures. So again, every kind of endpoint may be a subject of hundreds of checks. Imagine that your infrastructure has at least 500 of machines, and how you will keep them secure, because every network scanner like Nessus or Rapid7 and so on will find a lot of inconsistencies, and
and compliance checks. And it's very hard to work with thousands of failed checks. Moreover, within CIS benchmarks, very often these checks are not prioritized. So if you, as a security engineer, will show this huge list of what should be fixed to your colleagues from IT department, they will be very badly surprised. So, hey guy, I see this huge list, and what should I do next? So, where's the starting point? And please explain me what is the most dangerous thing that I should fix. And without the proper documentation and description and additional explanations from you as a security engineer, it will be really hard to explain them what exactly do you expect. Again, if you want to blindly apply CIS recommendations, it's almost impossible when you have at least 100 of machines. And if you have more, it becomes really impossible. So what should we do? Obviously, we need to somehow reduce the number of checks that will be applied to our machines and points and server software and so on. And based on my experience, we can safely remove more than 80% of them because they are not so important. So anyway, we need to find some criteria of how we will keep all important and interesting checks. And let's speak a bit deeper about this. So basically, the entire CIS content may be separated and maybe divided into 4 categories. The first one is the most important, and these checks definitely affect our security, and moreover, they can be considered as configuration vulnerabilities. So just for example, if a user exists without the password, and if this user can log in remotely, it means that we are under high risk, and the corresponding CVSS will be high. And moreover, as for the most important and the worst insecure configurations, we can assign CVSS to them. We will speak about this a bit later. The second category that are useful checks, they somehow affect the entire security, but it's hard to assign the proper CVSS. The third one can be called as nice to have, and if we properly configure all parameters that are described in this recommendation, so we will harden attackers' life. And the biggest category is completely irrelevant, because everything that is described in this irrelevant category does not affect our things. So let's start from the most important category, and keeping in mind that my experience is mostly related to Unix-like operating system, I will show some examples as for CentOS benchmark list. So if we look closer at the recommendation or requirement that is known as ensure permissions on configuration file etc passvd are configured. So it means that this file is so important for the entire OS that if its file access permissions are very liberate, and if they allow anyone to change the content of the file, we are under high risk, because every user of the system can easily create additional administrators or
raise up his own permissions, and it's the direct way to local privilege escalation. And moreover, we can also assign the proper CVSS that will be the same as for software vulnerability leading to local privilege escalation. So I hope that this example is self-explanatory, and fortunately, there are not so many so important and dangerous things. As for the category number 2, that are useful, so for them we cannot exactly count the corresponding CVSS, because if anything described in these checks is even misconfigured, that does not directly lead to the system compromise. But these useful checks very often describe some important and internal security mechanisms like SE, Linux, like antivirus, firewall, and so on. These things can significantly harden the attacker's life, and that's why it's very useful to keep them somewhere and to monitor this configuration of our machines within the network. As for category number 3, nice to have, they can also describe how we may reduce the attack surface. So for them, CVSS cannot be counted completely, and even if they are misconfigured, so even if we keep unnecessary services and network software running and accessible somewhere outside, that would not directly affect our security, but there are some chances that it will be easier for the attacker to break in. Anyway, these things are nice to have, and if we don't have so much efforts, we may omit them. And the last categories, so CIS benchmarks are so huge that they often contain something that is not related to the security level of our machines. So just for example, if these files that are banners will be changed by someone, if our machine will show you some greetings in an unexpected way, it doesn't correlate with the machine security. So these checks can be safely ignored, and moreover, as for Windows machines, CIS benchmarks are full of these not so important things. So, as a result, if we focus only on the most important category and the useful checks, the entire amount of this very useful stuff will be no more than 10% of the initial amount of CIS checks. Again, it's taken from the practice. As for nice-to-have checks, they are about less than 10%, and again, we can securely omit 80 or even more percent of remaining checks. So how to pick up them properly? So first, that's really required. If you are a big customer who wants to introduce configuration assessment into your infrastructure, it's really required to involve your security team into the process of check selection. So based on real security experience and
attacks and defense, it's possible to pick up the proper things that really affect the real-world security. And there are several rules of thumb. So if you think that some particular check has no impact on the final security, it can be ignored. If you see that any particular check can be mapped to CVSS, definitely it should be included in the most important category because it's a configuration vulnerability. If you see some checks, especially even basic checks, that prescribe you to use antivirus, to use firewalls, and so on, they are really important and they should be monitored as well. And if you see checks that tell you about reducing the attack surface, they are nice to have, and in most cases, if you have efforts, they can be considered. If you do not have efforts, they can be ignored as well. And as a result, you should be able to reduce the amount of initial configuration checks in around 10 times. If you compare the initial 500 of checks for every host and 50 checks as a result, you see that now the procedures of configuration assessment become really applicable. And now it's real, both for security team and for IT team, to handle them, to find all inconsistencies and to fix them. Moreover, when you ignore everything that is not so important, it gives you a perfect chance to focus on something that is really important and valuable for the entire security. When you keep only the most important things, especially if you have enough time to document them a bit deeper than this does, it really leads you to better communication between security team and IT guys. So I hope that many of you know how it may be hard to communicate to IT teams when you find something dangerous and you think that it should be fixed immediately, and you create a meeting with your administrators and they tell you, hey guy, I don't care, so I think it's secure and so on, and please don't waste my time. When you have very small and very concise and very exact list of security checks, it's much better to communicate your wishes to your IT colleagues. Moreover, if you are responsible for security of very large subnets with thousands of hosts and so on, and if you have several scanners like Nessus and so on, it will take enormous time to handle all these configuration checks for every involved machine. Again, if you reduce the number of checks in 10 times, in most cases, it gives you speed up in 10 times of scanning. And all in all, if all these improvements are introduced and performed, it means that now the procedure of configuration assessment is working as expected. So guys, my presentation is over. I'm waiting for your questions. Thank you. Just take another microphone. Може ли един микрофон, който да дам? Okay. Here is.
You have a question? You have a question? Or? Okay. Can you say more about your definition of the attack surface? I think I walked in a little bit late. Okay, so as for attack surface, which slide? It was near the end. You were just discussing the attack surface. I feel like I wanted to take the first. As for attack surface, There we go. Okay, cool. I'm in this one. So You could just say more about it. So there are a lot of corresponding checks in every CIS benchmark for every operating system that tell you, so hey guy, we need to turn off every unnecessary service, every unnecessary software that is accessible across network and so on, because of you will simply reduce the attack surface. It does not guarantee that you will be protected better. It simply tells you that you will leave less chances to attackers to successfully break in. So maybe you keep your infrastructure and your software secure. Maybe you update them in timely manner. Maybe there are no vulnerabilities in the software. And in this case, even if you keep this unnecessary network software, it will be okay. So, and maybe not. That's why these checks can be also considered, but not as the most important. So, have I answered your question? Hi. Oh, here, middle. Hey. Hey. Thank you for the presentation. I wanted to, if you don't mind, add a bit on it. One thing to keep in mind with the SIS benchmarks. My name is Pas. I'm a PCI DSS auditor, and I have had to dig around with the SIS benchmarks a lot. One thing is that they're not all made equal. For example, the Linux one that you were mostly referring is huge. It's like 1,000 pages or more. And Windows is even bigger. Yeah, but for example, I recently worked with the AWS one, and that one's actually not that big. It's like 20, 30 pages. And I bet they're going to be adding to it, but just to keep in mind that it really depends on which benchmark you're using. Not all of them are that big and have that many irrelevant checks, and some of them I think don't have enough checks. But to my question that I had to you is the best case scenario for implementing SIS benchmarks is if you create the system already pre-imaged with all the settings in there. But what if you have an existing environment that's mid-sized, let's say 200 servers, and you have some maybe legacy, maybe some not so well-made applications, and you have to mass, input the checks or input the configurations, because there's like, 200 systems, 50 checks each, your system administrator going through all of them, yeah. So you're going to use some sort of a configuration management software. But you do that, you implement all 50, and everything starts breaking because the applications are old and so forth and so forth. What's a good way to implement the SIS benchmarks, even the 50 checks, the less checks the most important ones, without breaking the whole environment? Is there a way that you can recommend? So, based on my previous experience of working with large enterprises, it was always a great headache to make our customers more secure. Anyway, the first step that I can recommend, and moreover, that's not only my own words, if we look at every or almost every high-level regulatory standard like PCI DSS and so on, we will find there some recommendations like you need to keep a separated environment that fully reproduces your production environment, to perform all tests related to software updates, all tests related to configuration changes and so on. And
That's why I can completely agree that first we need to start from this separated environment, and we need to install everything, including legacy, including some not well maintained and supported software, maybe some in-house developed software there. Then we need to ideally reproduce all use cases that our users and integrated systems perform with this software. Then we need to ensure that our desired changes in configuration won't suffer. And only after this, we will dig deeper into configuration management and how you will implement the procedures of configuration management. It really depends on your infrastructure and so on. So, as you know, it can be achieved via group policies in Windows. It can be achieved through Ansible or Puppet or Chef in Linux and so on and so on. Yeah, that's a great project for sysadmins. I bet they love doing that. So I hope that every administrator who will be involved first will survive, and second will not hate guys from security. So actually follow up for the previous question. Your competitors or like other players in the same domain, such as Wiz, Gitpol, and the armies, they all have remediation. They don't use deployment or other systems. What do you have to say about this? So, excuse me, seems that I haven't completely understood your question. May you please repeat or rephrase? Yeah, I'm asking about a simple button, remediate. Do you have it? So, are you asking about Acronis software? So, this presentation is not about our software. I don't know, is it good or is it bad? I can add just a few words related to these remediation steps. Based on the previous experience of working with large enterprise with tens of thousands machines within the protected infrastructure in the previous company, maybe all our customers strongly desired this big red button with label "Do it well" or "Fix it all." But unfortunately, when we speak about large enterprises, we know that they have some specific software that may be legacy software, that may be some in-house development that is not well maintained now. And it means that every even slight change in configuration may break the work of software. That's why it's really hard to blindly remediate everything automatically when we speak about large enterprises. When we speak about small or medium business, it's much easier, including the reason of they have much less legacy and outdated software. Okay. As far as I saw in my experience, the first thing that happens is that customers actually start logging. For example, they log SMBv1, and then when they see that it's not in use, then they actually turn it off. Yes, so I completely agree that the way of configuration management and the way of how to fix everything, or at least everything dangerous, is not very straight, and typically is complex, and there are no universal things, and very often you need to dig deeper into the specifics of a particular company and see how it would be better to implement these things. All right. Okay, just one, please. Two fast questions. He said only one, but too late. I have the mic. What do you think about the other frameworks like Stick
And what about the companies that also have Linux and Windows environments? What are the best tools for monitoring the compliance to benchmarks or baselines? I can answer on the first question, and it's hard for me to answer the question number 2. So, as for the first one, I can say that the exact benchmarks or frameworks or something else should not substitute the entire understanding of the real-world security. So if your security department is familiar with another things better, why not? I can say that just for example, CIS benchmarks sometimes are not complete. If we talk about Linux, they do not contain some important things related to sudo, related to scripts running by cron, and other typical vectors of penetration. At least other typical vectors to escalate your privileges locally. Anyway, I think that first it's better to keep in mind the real experience of your security department and how they can properly adopt any particular framework to your needs and your infrastructure. And as for the second question, I cannot say which scanner is better, because I'm not paid, neither by Tenable nor by Nexpose. So I think that again, your good understanding, you and your security colleagues, is much better than the exact scanner that you can use. Okay, thank you for the questions. Thank you for the presentation. Further? Thank you. Така, да видим сега дали ще се получи играта. Ако не се получи, ще е пикфел, така че не е нищо особено. Сега, моля от мое дясно да застанат тези, които са с синия надпис, избран си, а отляво да застанат тези с жълтия надпис. Има още поне по двама души от отбор, от цвят. Да не показвам. Да не посочвам. Добре. Доброволци? Някой би ли искал да се включи в играта? Добре де, няма нищо страшно, няма да ви охапя. Няма да боли. Заповядай. Заповядай в действия отбор на сините. Още двама души. Заповядай. Още един, последен доброволец, нека да се включи. Така. Някой познава ли въпросната игра с карти Backdoors and Breaches? Добре, ясен. Има още двама души. Играли сте? Заповядай в дясно. Играли ли сте до момента? Ясен, играл си? Браво. Супер, браво. Ами аз нямам оригинално все още, но пък сметка на това малко съм променил правилата. И още един доброволец ни трябва. Заповядай, Саша. Така. Тук може би трябваше да сложа хедсет. Ще ми е трудно да показвам. Сега, играта е доста интересна на Black Hills, но аз съм променил малко правилата, просто защото нямаме време да я разкажем цялата и самите правила са доста сложни. Сега, какво представлява днешната игра? Да, бих се радвал, ако може. Малко технически, но то при нас техническите проблеми всеки път. Така че няма проблем. Супер. Този не ми трябва. Благодаря. Или може би да ги оставим ето тук, за да могат те да се чуват. Ако искате да говорите, само кликате и се включва.
Така. Само цъкате и се включва. Окей, тези вече не ни трябват. Оставяме ги настрани. Ето тук някъде отзад. Така, играта ще изиграем в 4 рунда. Както знаем от Cyber Chain, там имаме 7 стъпки, нива на кибератака. Тук в случая са само 4 в тази игра. Реално имаме първия рунд initial compromise на дадената организация. Сега, каква е предисторията? Имаме атаки, които се случват на дадена организация, която се защитава две организации от 2 отбора. Отборите имат пред тях 10 процедури, които могат да използват, за да детекнат въпросната атака и да се справят с нея. В момента ще говорим само за детекция, респонса на следващия урок и на следващата игра, като при тях имат една по-нататък ще дам повече информация за самите карти. Ще протече в 4 кръга самата игра, като на всеки един кръг ще трябва да посочат определен брой процедури участниците, отборите, като първия кръг ще са 2, във втория ще са 3, след това пак 2 и после пак 3, с които трябва да детекнат съответната атака. Ако познаят тези, които са посочени на атаката методи и процедури, печелят една точка и така от възможните 10 точки, който отбор събере най-много точки, той се класира първи. Първият кръг е Initial Compromise, след това имаме Pivot и Escalation, третия кръг е C2 and Exfiltration и Persistence е последния кръг. Това са типовете атаки, на които трябва да играят отборите. Знаем за Cybersecurity Chain, споменах за него. Ето ги 4-те, виждате в момента на екрана, и 4-те кръга. Сега, пред себе си участниците имат карти, въпросите, процедури, които могат да използват. Защо ви ги показваме на вас? Нещата, които вие виждате на екрана, те ще ги виждат пред себе си във всеки един момент и за да можем да имаме все пак някаква представа с какви карти разполагат и какво могат да правят с тези неща, за да митигират, ги показвам и на вас на екрана, като една от най-интересните карти е тази, която виждате, Call Consultant. Те могат да използват само веднъж в цялата игра. Какво значи тя? Когато използват тази карта, могат да се обърнат към вас, публиката, за съвет коя от наличните процедури може да се използват, така че да митигират съответната атака. Сега, който е играл и е запомнил наизуст ясен на картите, няма да подсказваме, но реално картите, които са за атака, изглеждат по този начин, който виждате вие на екрана. Имаме описание на самата атака и имаме в графата Detection съответните процедури, с които биха могли играчите да открият, да детекнат тази атака. Тяхната цел е да определят кои са тези процедури за всяка една от задачите. Като аз от оригиналните карти просто съм изтрил процедурите, за да може все пак да избегнем субективния момент, аз да си определям какви процедури бих могли да помогнат. Както виждаме, за справянето на логин скрипт, който е заложил атакуващия при всеки логин на потребителя да се случват някакви злонамерени неща, използваме Endpoint Security Protection анализ и Endpoint анализ. Съответно неща малко се различават, като в самите карти е описано с кои са инструментите и какви са действия, които предприемат по съответната процедура. Както виждаме за Social Engineering, който се атакуващия кара жертвата си да стартира някакъв malware, използваме Endpoint Security Protection анализ отново и Network Threat Hunting и User Awareness Training. User Awareness Training няма като карта в тестето, просто съм премахнал, не е необходимо. Какво представлява самата игра? Понеже синият отбор са от моето дясно, те са първи, които ще кажат на атака номер 1 или атака номер 2 ще бъде атакуван жълтия отбор и респективно другата атака остава с другия отбор. Следващия кръг жълтия отбор казва коя атака да е за противника отбор. Така, по този начин те си атакуват се един друг и в същия момент трябва да решават съответната атака. Има ли ясно участници? Всичко е неясно. Сигурен съм, ще помагаме. Атаките са в моя заден джоб.
Така, вие като първи имате право да изберете коя атака да нападнем жълтия отбор. С атака едно или две. В смисъл, аз ще ги разкрия после. В смисъл, тук пак имаме елемента на изненадата, нали? Да не знаем с кое да прецакаме другарчето. Така че, едно или две е вашия избор. Две да бъде за жълтия отбор, нали така? Аз си слагам тук едно, за да мога да си едни такива отбелязки, да знам за кой. Значи, жълтия отбор ще посреща атака 2. Да видим какво седи... извинявам се, не е така. Да видим какво седи зад атака 2. Натискам за грешно копче, извинявам се. И атака 2 имат credential stuffing. Реално, с процедурите, които имате пред вас, трябва да определите, да митигирате въпросата атака. В момент вадя пищовите, за да не ви карам да гледате постоянно в екрана. Тук съм принтирал съответно атака, така че да можете да я откриете. И за вас остава Bring Your Own, само да я разкрием и за хората, Bring Your Own Exploited Device. Имате 2 минути да помислите с кои две от процедурите, които са налични при вас, бихте могли да митигирате тази атака. Пак ще се върна назад, за да видим кои са реално процедурите, които имате налични пред вас, а именно Security, CM, Security Information and Event Management Lock Arrest, имаме Server Analysis, имаме Firewall Logs Review, имаме Network Data Hunting с инструменти като ZIG, ZITA анализ, имаме Cyber Deception. Определяте кои са и след минутка, когато и другия отбор са готови, проверяваме дали са правилни вашите. Нямам скорборд, за съжаление, изпуснах, но ще го помним наизуст. Съжалявам, пропуснах да си взема скорборда от къщи. Имаме също така процедура за User Entity Behavior Analysis, Endpoint Analysis, Memory Analysis и разбира се ваше участие с Call Assistant. Колегите в ляво избраха Две са тези, които трябва да изберете. Две, да. За всяко правилно избрана процедура, която съвпадне с тази от екрана, печелите точка. Готови ли сте? С две? Не, с едно. Дайте още една, пробвайте. Добре. И не случайно съм избрал въпросните атаки, особено за Initial Compromise в самия дек има доста, но много често се пренебрегва това, че използвайки, имайки политика за биот, може всъщност някой от новите служители да си донесе компрометираното устройство и по този начин да наруши сигурността на дадена компания. Ники клати утвърдително глава, точно така е съгласен е. И политиката за биот е много важна. Добре, времето приключи, колеги, така че моля да изберете две. Добре. Жълт отбор. Готови сте и вие. Ами първо премахваме на синия отбор. Да видим техните какви са. Lock Review анализ. Firewalk, извинявам се, Firewalk Review. Тези бяха, нали? Едното е. И... Добре, вие получавате 2 точки. Колегите са избрали точно Firewall Lock Review и Network Threat Hunting като процедура. За вас, колеги, кои са избраните процедури? User Endpoint Behavior Analytics и CM. Добре, нека да видим какво са избрали създателите. Имаме Server Analysis и User Endpoint Behavior Analysis. Реално в момента резултатът е 2:1 за сините, защото при вас едната процедура не съвпада с тези, които са посочили производителите. В първия кръг резултата, пак казвам, е 2:1 за отбор сини.
Продължаваме нататък. Отбор жълти. Трябва да изберете коя атака да се падне на колегите от синия отбор. Моля? Добре, слагаме сега тук, за да може да проследяваме. И едно да видим какво се крие зад него като атака. Имаме Clear Text Passwords. Тук имаме вече ескалация на привилегии, Letter of Movement, Pivoting, така че за вас се пада атаката Clear Text, а за вас се пада другата атака, която сега ще отворя и за гостите тук. А тя е именно Local Privilege Escalation. Обратно. Извинявам се, добре, окей. Другия път ще си наема някой асистент да ми помага. И така, в жълтия отбор имаме Local Privilege Escalation като атака. Реално атакуващия използва някаква мисконфигурация или vulnerability, както беше станал въпрос в първата презентация, за да придобие администраторски аксес, достъп до атакуваната инфраструктура или машина. И вече Clear Text Passwords in file вече влезнал съответно в организацията. Атакуващия сканира и открива пароли. Хора, това вярвайте ми се среща постоянно. Пароли в файлове, пароли администраторски, каквито желаете пароли. В четим вид, в Clear Text защитите. Отново връщам. Секунда. Чакай, аз си направя този слайд. Това са всичките 9 процедури, които те разполагат. Реално имаме отново пак CM, анализиране на логовете от CM-а, memory анализ, endpoint анализ, firewall logs review, server анализ, cyber deception. Това е интересно. Можеш, когато като пример, можеш да заложиш ханипоти на ключови места в организацията си, да използваш тях и логовете от тях, за да наблюдаваш поведението. Реално тук точно това се има преди в cyber deception. Как върви, колеги, при вас? Добре. Продължавам с процедурите. User Identity Behavior Analysis, Endpoint Security Protection Analysis и Network Threat Hunting. Може би да включим микрофона, би било интересно да чуем как... Да, мисля, че ще се справим. Да? Добре, окей. Това е процедурата от СИСКО, обаче няма така карта. Иначе така се решава този проблем. Моля? Да, след. Тук май пак го блокира, добре. Това между другото пак имаш... Impossible Logons, based on geography. Готови ли сте? Видиш на мичи къде ще лепса. С избора си? Или имате нужда от няколко секунди още? Добре. 30 секунди ви давам. Колеги, при вас как е положението? Тук, доколкото чух, много сериозно обсъждате кое, за какво и къде би помогнало. Според мен си няма как да хване това, че някой използва някаква такава парола. То няма да го хване, обаче ще види за мисълта на нужда. Да, започна. Да. Според мен не са имали това предвид. Добре, давай ти си какво смяташ, че може да е? Мемори не би трябвало да е. Доколкото чувам се насочвате към CM, може би? Добре. Това е добро. Имате 10 секунди да изберете, колеги. Пак пропуснах да кажа, тук процедурите са 3. Извинявам се. Процедурите тук са 3. 3 са, да. 3. Пропуснах да кажа, извинявам се. И за вас казвам, процедурите тук са 3. Добре, ако няма... 3 може да изберете. Реално шансът би трябвало да е по-голям. Не, може да се повтаря. Сигурно може да се повтаря, но това не е... Пускам ви още... Да.
Айде да чуем разсъжденията малко. Добре, благодаря. Да видим как е съждение. Готови ли сте? Ами, надяваме се. Добре, син отбор. Сега. Моля някой да брои точките с мен, защото аз съм зле в броенето. Добре. Окей. Жълтият отбор бяха първи, така че ще отида първо при тях. Да се върнем на втория кръг. Жълт отбор, вие сте избрали кои? Endpoint Security Protection Analysis, CM и Endpoint Analysis. Ами да видим какво са посочили. Мисля, че имате две от три. Реално колегите са посочили Endpoint Security Analysis и Endpoint Security Protection Analysis и са сбъркали единствено, като са посочили CM. Иначе създателите на играта са посочили Cyber Deception. Реално към вашата точка получавате още две и вие сте с резултат 3 до момента точки в играта. При вас вие отново сте спрели на CM, Cyber Deception и User Entity Behavior Analysis. Да видим какво са избрали при вас. Ами, при вас също има две съвпадения. Оцелили сте User Entity Behavior Analysis, Cyber Deception и последното е Endpoint Analysis. CM помага навсякъде, просто тук дали ще ни помогне да открием конкретната атака. Така че вие също получавате две точки и резултатът е 4 на 2 за вас. Продължаваме към... на 3, извинявам се. На 3. Аз казах, че съм зле с точките. Предпоследния кръг, вие избирате коя да е атаката за колегите. Едно или две? Добре, две ще бъде за колегите в жълто, едно ще бъде за колегите в синьо. Нека да видим каква атака ви се пада на вас. Ами не, тук вече говорим за Command and Control Center и Exfiltration и тук в случая използват атаката Domain Fronting. Така че секунда само. Заповядайте, това е ваше. А това е вашата атака, а именно тя е DNS като протокол, който се използва да се ексфилтрират данните. Тук трябва да са две. Като команден контрол. Да. Две. Всичките са по две. На третия кръг всички са по две. На четвъртия кръг вече са 3 процедурите. Отваряме за вас процедурите, за да може да видите какви сте. Пак казвам, Exfiltration, единия случай е DNS като протокол, другия случай е Domain Fronting за използване като за сито. Да видим кой докъде се обръща и какъв трафик прави. Това е на 100%. Мисля, че вече сте богове и можете по-бързо да се справяте. Надявам се. Избрахте. Добре. Колегите от жълтия отбор са готови. Сега и ние. Добре, тук предприемат интересна тактика тези, които смятат, че няма да им свършат работа като процедури. Директно ги отделят на страни колегите. Колегите от жълтия отбор по-бързичко вече се справят с избора на процедури. Само тук да кажа, че опцията не е много, в смисъл не е много голяма. Хинта е, че трябва да засечем някакъв нетворк трафик, който не би трябвало да е такъв. Аз съм за това. Две, да. Ево. Добре, готови ли сте? И вие? Само да се върнем пак на атаките и да видим. Окей. Колегите от жълтия отбор бяха пак първи, така че отивам при вас. Вие сте избрали Network Threat Hunting и CM. Да видим вашите атаки са. Отново имате едно попадение. Пак казах, Network трябва да се преглеждат, фаервол логовете са важни в случая, така че за момента едната...
Да, тук говорим за къде би могъл да го... Сиема концентрира, той събира ивенти от всякъде. Въпросът е къде търсиш вече initial access. Той ти алармира, но трябва все пак да отидеш в самия файл да видиш какво е екстрактно, до някакви пикап файла и така нататък. Така че, пак казвам, не е субективно това нещо, те са го посочили. Имаме едно попадение при вас, така че вие вече сте с 4 точки. Добре, тестваме. Колегите от синия отбор са избрали Firewall Logs и Network Threat Hunting. Вие ги сменихте в последния момент. Убеден съм. Не, правилно. Правилно сте посочили двете. Тук няма много опции за проверка. Трябва да проверим мрежовия трафик и да знаем как оперират хакерите, какво представляват тези атаки, за да знаем какво и къде да го търсиме. Така че отново 2 точки за вас и започвате да водите. Колко станахме? 6 на 4. 5 накрая. Добре, сега вие трябва да изберете коя атака в последния рунд да бъде срещу колегите от синия отбор. Коя? 2. Добре, 2 отива при синия, 1 при жълтия. Да видим какво седи за атака 2. Последната атака за вечерта. Имаме Malware Injection in Client Software. Това е много кофти persistent техника. Тук говорим за persistence атаки и как може да ги засечем, че съществуват при нас. За колегите от жълтия отбор имаме Event Triggered by Malware. Какво се случва при него? Атакуващите... Ама наистина най-вероятно да е то. Съгласен съм. Когато се случи определен ивент в компрометираната система, се стартира даден сервис или се отваря услуга, която всеки път прави обращение към атакуващите. Вече Malware Injection, той е ясен. Инжектират в third party код malware, с който успяват пак да проследят и да останат за по-дълго в организацията, лесно да се включват. Тук имаме 3 процедури, които трябва да изберем, колеги. И на вас 3 процедури. Вие сте избрали вече 2. Мисля, добре се ориентирате. Без да съм гледал. Сървъра, къде е сървъра? Сървъра беше... Тук колегите се двумат между... виждам кола късата. Добре. Ще използвате картата да се обърнем към публиката. Заповядайте, колегите от жълтия отбор се обръщат към вас за помощ. Имате право да им подскажете с една процедура, която те да включат в техния отговор. Реално тяхната заплаха, секунда, е Event Triggered Malware. Какво се случва при тази атака? Атакуващия програмира, какво беше, при тригърването на даден ивент, да се случва отваряне на сесия към него и по този начин той постоянно да присъства в организацията. Това са и процедурите, които може да използвате. Как бихте засекли такъв на сървъра, така че им трябва persistent според вас? Няма смисъл да... Симеоне, слушам те. То вече поразил, макар че остана по него. Предхантинг. Той винаги помага. Тук особено в случая. Може и това да е. Добре. Така или иначе бикам да те са. Имаме 2 предложения. Предхантинг и memory анализ. Това беше само едно. Няма мисълта ми, че... Добре. Доколкото видяхте, едното си беше при вас и си стоеше. Добре, колегите от жълтия отбор са готови. Колеги от синия. И вие сте готови. Добре, нека да видим първо при вас. Колегите от синия отбор са избрали за справяне с тяхната атака, именно Malware Injection in Client Software, с Endpoint Security Protection Analysis, Memory Analysis и Threat Hunting. Да видим каква част от тях. Имаме User Behavior Analysis, нямаме Endpoint Protection Analysis, имаме в съвпадение и реално нямаме
две от точките не съвпадат, така че вие от този кръг четвърти получавате една и сте с 7 точки. Да видим сега ситуацията заплетена, ако вие сте цели трите точки, ще има равенство и ден трябва да измислим последен вариант. Вие сте се спрели на Network Threat Hunting, Endpoint Security Protection Analysis и Memory Analysis. Нека да видим какви са. Посочените от разработчите са Endpoint Security Protection Analysis, Endpoint Security и CNLogs. Реално познали сте едно от трите и получавате една точка. В случая крайният резултат е 7 на 5 за колегите от синия отбор. Така че аплодисменти за тях. Благодаря за участието. Само тук ще остава на екрана, докато раздам наградите на колегите. Това бях подготвил за екстра раунда. Сега за колегите победители съм приготвил по едно фризби. Заповядай. На Cybersecurity Talks, заповядай. Заповядай. И също съм приготвил едни турбички, в които има, само ще извадя да покажа, освен купче, значка, стикер и два вида стикери, съм поставил и Raspberry Pi Pico с едно предизвикателство към вас. Може би Ралица ти би се заинтересувал. Да разучите как може да превърнем Raspberry Pi Pico в BetUSB и да дойдете да го демонстрирате. Наскоро обсъждах с колега дали може да имаме BetUSB за Linux. Да не посочвам колегата зад мене, или не можем, така че ще се радвам, заповядай и за теб. Извинявай. И имам награда, разбира се, и за колегите, които са от така наречения загубен отбор. Извинявам се за лапса, загубил отбор. Заповядай и за теб. Заповядай. И по едно стрес купче за всеки един вас. Благодаря отново за това, че участвахте и за страхотното представяне за първи път правим такова нещо. Заповядайте на вашите места. Благодаря ви отново, колеги, за това, че се включихте. Здравко Здравков, ще го помоля отново да дойде отпред и да, ще го дам с удоволствие и да ни покаже Physical Penetration Testing. Нещо, което със сигурност би ви харесал. Sorry guys, but it will be again in Bulgarian. Okay. The cards are very entertaining. The cards are entertaining. Ти ще ползваш, предполагам, тази масата, нали така? И си пазя в разбито и другата игра. Само да кажа, като видите Здравко да влиза някъде или той е във вашата сграда, бягайте навънка или затваряйте прозорците. Само ще погледна нещо преди да почнем. Добре. Ти използвам минутката да ви подканя да се регистрирате за томболата. За, пак казвам, подобен тип награди, които съм подготвил за участниците. И първата награда ще е също Raspberry Pi Pico, така че награда с предизвикателство, както казаха колегите, да представите на някои следващи събития и това как може да превърнем такова малко устройство в BetUSB. Заповядай, Здравко. Здравейте на всички, аз съм Здравко. Имам презентация, само дистанционното. Може и да ползвам само ми кажи коя къде е. Наляво и надясно. Ок. Трябва да го си. Добре, ще използвам телефона. Ако искаш излез отпред до нас. Аз да се чуя. Къде да се види? Здравейте. Искам само да споделя съвсем нещо набързо. Здравейте, колеги и бъдещи колеги, да, бивши. Искам специално да поздравя Павката.
Защото той е част все още от един прекрасен екип, който имахме на една банка, която вече е в историята, но така или иначе екипа продължава да съществува и всъщност поздравите са от целия екип по случай това, което той прави с такава отдаденост и желание. Така че, Павка, успех ти пожелаваме. От тук нататък много още години да изкараш по този начин, да правиш нещата, които те вдъхновяват, които ти харесват и все така да ти се получават нещата по такъв начин. Така че благодариме. Сега ще помоля моята асистентка Ани да връчи един подарък от наше име. Трябва да сега ли да го отворя или... Не, после си го отвори, защото не е за пред хора. Само това, което искам да кажа е такива шефове да имате и вие ви пожелавам. Благодаря. Здравко сцена за това. Така, добре. Втори опит да почна. Това, за което ще говоря днес, е един друг различен поглед върху Cybersecurity-то и по-скоро физическото проникване в обекти, които са под заплаха, да ги наречем така. Малко предистория. Само да се ориентирам. Хоп. Не фаща. Нищо. Спока. Така. Опита ми в киберсвета започва преди много години с точно този филм. Това е 95-та и ние като едни много надъхани тинейджери бяхме решили, че ще ставаме големи хакери. Въпреки, че по това време нямаше кой знае какво да си хаква, поне с нашия опит, който имахме тогава. И ние най-често правихме атаки върху телефонната мрежа, която тогава беше аналогова и навсякъде по улиците имаше едни големи кутии, в които можеше да се закачи с едни слушалки с шайба върху тях и да избираш различни мрежи. В последствие обаче, само да се ориентирам кое на къде. Ми се стори малко скучно да седя по цял ден пред компютъра. Аз съм човек, който обича да действа и се запалих много по разни военни тематики. Това е една книга, която е много интересно да прочетете, ако имате намерение да се занимавате с физическо тестване. Човекът на снимката е създателя на US Navy Team 6, но в книгата говори по-скоро за методиките, по които те правят тестове. Покрай цялата тази книга реших да съчетая двете неща, компютрите с тестването и започнах да се занимавам с физическо тестване. И сега малко теория. Фреймворка, по който се прави тестването на физическата сигурност е почти същия, който използваме при Cybersecurity тестовете. Възможно е да не възложат Whitebox тестинг, Greybox тестинг и Blackbox тестинг. Първите два сценария, обикновено страната, която ни възлага теста, ни дава някакви данни за това какво ще тестваме. Също така те ни вкарват в някакъв фреймворк. В смисъл такъв, че ти казват, трябва да минеш през охраната на първия етаж, да скачиш до еди кой си етаж и да направиш еди какво си. При Blackbox тестинга, при Whitebox знаем абсолютно всичко, включително системите им за сигурност и така нататък. При Greybox тестинга имаме някаква представа какво има отзад. При Blackbox тестинга сме free for all. Имаме крайна цел, която трябва да постигнем и сме абсолютно свободни да правим всичко, което е упоменато в договора ни за тестване. Какво тестваме? Опитваме се да достъпим всякаква ICT инфраструктура. Тук включвам включително и крайните устройства, сървъри, системи за сигурност, видеонаблюдение и така нататък, защото вземайки данните от системите за сигурност, можем да видим на камерите кой каква парола въвежда, да проследим натисканията на клавиатурата и всички тези неща, които биха не били от полза.
Другото, което можем да извлечем в този случай е телефонни данни. В смисъл IP телефонията, кой на кого звъни и така нататък. Редица, нека ги нарека условно телефонни централи, макар че върви вой по тях, имат слабости, които могат да се експлойтнат, включително и да подслушвате какво се случва в помещението. Какво трябва да направим преди да почнем да тестваме? Най-важното. Много ясен договор, много ясно упоменато какво тестваме, как тестваме, докъде са правата ни да тестваме. В някои случаи може да включва и разрушаване на някаква част от имуществото. Тук говоря за клетки за въздуховоди или някоя врата да откачите, нали, такъв тип разрушаване. Нямам предвид да взривите някоя ограда. И така. Да минем малко към практическата част. Какво ни трябва? Екип. При физическото тестване, за разлика от сайбер тестването, сам човек почти нищо не може да свърши. Много е важно да имате хора. Прави ръководител. Ръководител не го приемайте като човека, който дава нареждания, по-скоро човека, който гледа отгоре и пази гърба ви. Той наблюдава, следи какво се случва и така. Ключар. Това е човека с шперцовете, човека, който разбира от врати. Хакера, някой, който може да управлява системите, които трябва да инсталират или има поглед върху нещата, които ще се случват отзаде. Жичка-джията, обикновено това са аз, нали, в тая група от хора. И социалният инженер, който трябва да пробие било охрана, било рецепционист, било някой друг. Той може да се представя за определен служител, примерно на куриерска фирма или някаква друга длъжност. Имайте предвид, че обикновено социалният инженер е човека, който изгаря още на първата фаза пред тестването. В смисъл, хората вече знаят кой е, видели са лицето и ако се появи отново е много вероятно да го разпознаят и да провалят целия ви тест. И сега малко за туловете. Радиостанции, бинокли, шперцови, ключове. Лично в моята раница аз нося една голяма кутия с флашки. Това е ключ, който отключва почти всички табла, електрически, комуникационни и така нататък. Имам отверки и още доста неща от такъв тип. Сега ще ви покажа едно от най-страшните оръжия. Това е обикновена жичка джъмпер, която работи на 12-24. Защо е толкова страшна? Защото в много от случаите ние имаме навика като хора да си представим много по-сложни конфигурации или неща, които седят отзаде. Всъщност една голяма част от заключващите системи могат да се преодолеят, като се даде накъсно между две релета с тази жичка. Просто допирате и няма нужда от всичките тия сложни устройства. Следващото, за което говорим, е SDR. Има ли радиолюбители тук? Супер. И аз. Добре. SDR-ите са софтуерно дефинирани радиото. Те имат, този специално струва нещо от порядъка на $20, не повече. Но е супер удобно устройство, с което първо може да слушате радиостанциите на охранителите в обекта. Много малко радиостанции или чисто от финансова гледна точка в нашата страна не се ползват така наречените DMR радиота, а се използват ефтини аналогови радиостанции. DMR предава сигнала цифрово, има кодиране и така нататък. Практически невъзможно да се слуша. Аналоговото радио има скрамблиране. В смисъл измества частотата на сигнала, но това е нещо лесно преодолимо. Така, следващото устройство, това е Хамелеон Мини. Някой виждал ли е такова или? Хамелеон Мини, това е устройство с размера на кредитна карта. Това е китайската версия, между другото работи много добре. Предимството на това устройство е, че може да запаметява до няколко карти за достъп. Лошото е, че трябва да допрете физически картите, които искате да клонирате до него, за да може да извлечете данните.
По отношение на картите има два основни типа, които се използват. Това са NFC и RFID. Едните работят на 1356 като частота, другите са на 125 МГц. Тези работят на много близка дистанция, докато другите вече могат по-далечно, имате предвид 15-20 см, не толкова. И има вече мощни, ако сте обръщали внимание върху камионите, има голямо устройство, което предава точно такъв тип сигнал към системите за таксуване. Това е друг такъв уред, Proxmark, той работи на повече частоти, има повече възможности, софтуер, който го управлява дистанционно и в общи линии е малко по-хай устройството. И това, колко хора са го виждали. Да, може би в момента най-доброто на пазара. Има слабости, но е интегрирано и всичко в него. Аз съм занаятчия, аз обичам сам да се сглобявам устройствата. Специално това с още няколко допълнителни модула може да работи доста добре. Пак има кръжок по труд и творчество върху него, но работи. И сега да си поговорим за векторите на атака. Това са едни кутии, които съм снимал наскоро. Това, което искам да ви кажа за тези кутии е нещо много интересно. Те обслужват интернета на една банка, една голяма компания в петролния бизнес, една фармацевтична компания и още, и една IT компания. Сега в Лозенец. Тези кутии, както виждате, е свободен достъп. Сега, ако сте IT-та, не знам коя точно атака ще предприемете. Аз това, което бих направил, просто да издърпам кабела на компанията, която атакувам. И 10 минути по-късно или 15 да се появи един човек, който казва, има проблем с интернета, ние сме от Viva.com, MTL, там, който си избере, и идвам тук да ви оправя интернета. Знаете вече къде е устройството, може да закачите Raspberry Pi, Orange Pi, изобщо всичко, като някакъв софтуер, като някакъв хардуер. И благодарение на него там нататък вече да се правите атаките. Колкото и сигурна мрежа да е направил вътре човека, който отговаря за киберсигурността, имаш ли достъп отвънка до ресурсите, оттам нататък вече може да правиш в общи линии каквото си искаш. Сега, моето любимо нещо. Това е SP32. Ето тук. Закачил съм го на една батерика. След малко ще ви покажа за какво го ползвам. Мъничко устройство, лесно програмируемо, C++, някаква модифицирана версия. Има Wi-Fi, има Bluetooth. Можеш да закачиш всякакви допълнителни модули върху него. Софтуер, колкото ви душа иска, в GitHub. Другото ми любимо устройство, което също е на враницата, но ме домързя да го извадя, ако трябва да бъда честен. Знаете ли какво е това? Някои ходили по планините. Да, термофолио. Колкото и да е странно, термофолиото идеално се справя с RIP сензорите или инфрачервените сензори за движение. Просто трябва да се движите бавничко и да сте го разпънали достатъчно. Справя се до някъде с термокамерите, изглеждате като голям камък. Но тази функция изпълнява. Едно време пръскахме тези сензори с лак за коса и те спираха да работят. И не си лечеше върху тях, че е правена каквато и да е интервенция. Новите са доста по-добри. Тънкият момент тук е, че компаниите се усетиха колко са податливи на намеса. В момента се слагат ултразвукови сензори. В България никой не слага се още, може би в Лефинс или някой от тези компании има такъв тип устройства. Предимството на RFID на ултразвуковете е, че не можеш да ги изложиш минавайки бавно през тях или покрай тях, тъй като те улавят дори и седящ човек. Тези, ако сте застанали с напренов костюм за гмуркане, няма да усетят честота.
И сега, най-трудната част, коя е във всичко това, което говоря, това е какво правите, като влезете в обекта. Какво правите? На първо място трябва да имате ясна цел на къде се движите. Дори да не знаете къде отивате и къде е сървърната стая или каквото и да е, влизате и тръгвате на някъде смело и уверено. В повечето случаи това работи, после вече търсите на къде трябва да отидете. Тук отново идва ролята на екипа, тъй като ако не знаете къде отивате, това може да ви е първоначалния оглед. След това следващия човек след вас от вашия екип вече ще влезе втори път и ще свърши работата, която се очаква, или поне ще се опита, защото тук има доста елемент на изненада, при която някой много съвестен слушател може да се поинтересува вие какво точно търсите там. Какво правим вътре? Извличане на данни. Обикновено първото нещо, което се опитвам да направя, е да намеря някой отключен компютър, оставен, отворен и да закача. Това устройство е много голямо, не носим такива, обикновено са мънички. Закачате, опитвате да свалите възможно най-много информация. Обикновено има някой скрипт, който се опитва да вземе и кукитата, паролите от браузъра, изобщо всякакви такива неща. Следващото, което правя, това също е ето толкова голямо. Сега ще го извадя. Това е DigiSpark Atini 8.5 или 8.6, зависи какво точно се купите. Струва около 2-3-5 $. Толкова ли беше? Да, в смисъл, зависи от къде го купувате и как го купувате. Значи съм го купувал отдавна. Но това устройство е така нареченото BetUSB на цена, достъпна за всеки. Проблема с него в момента е с Windows 10, че скриптовете, които слагате на него, ги хваща антивирусната. Решението е една сложна думичка, при която сега ще се опитам да я обфускирате. Да обфускирате скрипта, за да може Windows да не го хване. Ще излъжа. До сега не ми се е случило някой да го фане. Но има и предвид, че компаниите, с които съм работил, са доста неглижират. Предимно това е сектора на индустриалното производство, както и частни лица. Тук ще подвдигна малко завесите, павката избяга ли. Част от работата ми е да осигурявам, да работя с екипите по лична защита на, нека да ги наречем, хора с високи доходи. Не в България, извън страната, като моята част е да осигурявам киберзащитата им. Това устройство, да, показахме за него, може да вложите хиляди фантазии. В един от скриптовете то вика, примерно, имитира апдейт на Windows 10 или 11, или там версията, която е. Докато обикновеният потребител гледа на някъде, отзаде може да рънете още скриптове, които да извличат пароли, да отворят shell, изобщо всякакво поведение, което би било полезно за вашата атака. Raspberry Pi, Orange Pi, изобщо всички клонинги на питата. Супер са, защото просто ги бодват им някъде. Там има много елементи, които трябва да предвидите, като защита по MAC адреси и така нататък, но най-често в конферентната зала може да боднете едно такова и да се опитате да изхакате мрежата на атакуваната страна. Моята основна задача, пак да подчертая, аз да вкарам устройствата вътре в обекта, който се атакува. Хората, които ги програмират, са други. Те се занимават с чисто софтуерната част като цяло. Аз правя някакви дреболийки, просто защото ми е забавно върху девайсите. Няколко правила. Не си въобразявай. Никога не си въобразявайте, че нещо е такова, каквото го виждате. Това влиза малко в противоречие с едно правило по-нататък, но не си въобразявай, че си взел всичко, което ти трябва. Винаги има издънка, трябва да имаш бекъп план. Не си въобразявай, че човек, който срещу тебе и ти казва да влез, всъщност не следи поведението ти и не гледа кой е. Изобщо
не правете, как да го наречем, прибързани решения, нали, смисъл да решите, че нещо е такова, каквото ви изглежда на първо четене. Не усложнявай нещата. В смисъл, тук важи, че колкото повече и по-сложни неща правите, толкова по-голяма е вероятността за издънка. Карт-ридерите. Няма нужда от тия сложни устройства на първо четене. Ако имате достъп физически до карт-ридера, спокойно просто дайте късо на двете реленца и вратата се отваря. Голяма част от вратите може да ги отворите с проста отверка. В смисъл, офисните врати, насрещниците, електрическите, достатъчно е. Аз съм отварял врата с шпакова за шпаклова, нали, просто цък и вратата се отвори. Мозъкът не винаги слага нещата в контекст. Ако виждате човек с стълба, шапка на Viva.com и работна чанта, най-вероятно мозъкът ви възприема, че той е служител на някой от комуникационните компании. В този случай, като се представите за някой, дръжте се като той е някой. Много вероятно да не разберат, че не сте или че нямате понятие от това нещо, за което се представите. Сега, ако дойдете с бояджийска кофа и с бели дрехи без петна, нали, ще се усъмнят малко. Това ми е едно от любимите правила. One is zero, two is one. Винаги го използвам в ежедневието си, защото нещата се дънят. 2 ESP-та, 2 батерии, 2 кабела, даже 3 мрежови или там каквото ми трябва. Всички устройства ги дублирам, понякога и слагам и 3 такива, зависи от сложността на задачата. Това е от мене. Искам съвсем за малко да ви покажа, надявам се, ако не е изгубил мрежата, как работи ESP-то. Да, не. Така. Това е уеб страница, която е стартирана върху това нещо. И цял телефон. Това е най-обикновен, в момента изпълнява ролята на скенер. Както виждате всички мрежи. What is your phone? Do you have? Is there? Oh, big titty Wi-Fi is not. Okay, it sounds good. Okay. Няма да правя атака върху него, само ще натисна, ще си избера тук някоя мрежа. Къде е където? Някъде ми се изгуби. В общи тук имате различните типове атаки, които може да изберете. Избирате атаката. Защо бавно ми се режда, както и да. Избирате типа атака, тръгва скенера към Wi-Fi, вади пикап файл, който може да си свалите и в последствие да си анализирате на спокойствие. Защо това устройство е много удобно? Защото просто го фърля в раницата. Интерфейс е на мобилния ми телефон. Всички, ето е Big Teddy. Така. Сори. То зарежда още добре. Но в общи това е предимството. Не зареди. Окей. Виждате мрежите, правите върху тях каквато искате интервенция, стандартните атаки, в които може да намерите и в Kali Linux, сваляте данните, пускате ги на GPU-то с големите Rainbow таблици и вече имате паролите за Wi-Fi. Закачате се и оттам нататък чувъркате каквото ви хареса в мрежата. Има още много интересни неща в тази област. Това, което наистина е голямо предизвикателство, но е супер интересно и много незаконно. Според българското законодателство това е прихващането на мобилни данни. Ако трябва да бъда честен, за около 2-3 хиляди долара може да се направите цяла система, която да прихваща мобилни данни. SMS-те се четат сравнително лесно. Другите данни, voice, далеч по-трудно, но не е невъзможно. Ако трябва да сложим, в смисъл има таблица, сега се сетих за нея, в която е показана сигурността на GSM мрежите в различните страни в Европа и света. Ние сме на по-ниските нива. Ако телефона ви мине в 3G режим, 3G мрежата, това е напълно възможно да бъде подслушвано. Това е от мен. Благодаря за презентацията. Май не се чува. Не.
Okay. Here is a question. Yeah. A serious question. Can you show us your kit that you use to implement reverse shell? Because I saw that you had a Raspberry Pi, but for me, I mean, I'm not a pen tester, but if I was going to do something, I would take a turtle and I'd plug it into the back of a system, and then I have a reverse shell. So can you show us what you? I'm not the guy who will make the programs for the. Oh no! It's chill. I was just wondering. I saw a reverse shell. I don't speak Bulgarian. I saw a reverse shell and I saw a Raspberry Pi. Could you say more about that? Пробва. Едно-две. Изключи преко. Трябва малко по... Да, ама... Okay. If you do a Raspberry Pi in conference room or something, they can open the reverse shell. Some kind of. You can put some Linux or stuff like that on them. And the guys outside the building or outside the facility that you try to hack can access this device. Okay, so outside of the intranet they can access? Outside the internet? Intra, I-N-T-R-A. Yeah. Outside of organization. Yeah. Also, I talk with Pavel about something that I am working on. The big problem is when somebody from the organization, or for some reason, the sysadmin or security guy have a very good, security behavior. They put all in the very strong security. You can use this one, Raspberry Pi, with some wireless models to make a serial communication between the device and the other side without internet. You just use, you must be in the area, something like 1,500 meters, but yeah, you can use these tools and these models to establish this kind of communication. Okay, thank you for the question. Okay. Още един въпрос има отзад. Добре. И там има въпрос. Просто идея за проекта, за който спомена Лора. Лората не е добра идея. Защо? В смисъл, първо, че основната цел на Лора е да е еднопосочна комуникация, ако така мога да го нарека. Основно фърляш данни към хъба. Вторият проблем е, че тя е публична мрежа. Публична, образно казвам, в смисъл, да, използваш някакви ресурси. Лора е харесвам за IoT приложения, нали, супер звучи. Въпрос е, нали, тук пак имам някакви вътрешни биas по отношение на използването на този тип мрежи. Но да, в смисъл... Лората ми е малко една така супер за IoT, не ми е супер за моите неща, да го кажем. Окей, да. Но... Аз искам да питам, в България съществува ли това? Смисъл, тук ли работиш или главно? Не работя тук. Да, добре. Скъпо е като услуга, в смисъл изисква много хора, време, ресурси и не работя. От известно време не работя оперативно върху тези неща. По-скоро работя като консултант и помагам на други екипи да се създадат.